Как да звучим като човекът, заради когото жените на над 70 годишна възраст още носят сутиени. И то само за да го замерят с тях. Веско Маринов! Този път бита започваме с диви диско барабани. Добавяме и едно арпеджирано пиано. Очевидно Веско е бил егати играча с тая китара, затова и добавяме над микса. За следващия инструмент се колебаях между акордеон и клаксон на тир, но в крайна сметка се спрях на второто. Добавяме и бас-китара, като от всяка народна песен по Тянков ТV. За текста. В естрадните песни доста често се споменават рози, детелини, слънчогледи и така нататък, затова аз реших да заложа на едно доста подценявано растение. Това е прекрасният спатифилум. Като стаен спатифилум, аз ще те гледам. В предния клип за Папи Ханс ви показах как да свалим едно момиче, но чрез песните на Веско Маринов ще ви покажа как да го задържим. Време е да приложите момичето колко ще е хубав съвместния ви живот. Ще пия, ще пея, ще хапвам и ще за ти предам. Задължителни за песните на Веско Маринов са словосъчетания, които бабите използват. Като например руйновино. Ще се капем в руйновино и всичко ще е отишло на кино. Ако като стаен спатифилум, аз не те гледам. Като стаен спатифилум, аз ще те гледам. Ще пия, ще пея, ще хапвам и ще съм ти предам. Ще се къпем в руйновино и всичко ще е отишло на кино. Ако като стаен спатифилум, аз не те гледам.